Пиян пациент рани лекар от бърза помощ в Пловдив. Това е станало пред спешното отделение, когато пациентът е свален от линейката. Мъжът бил открит паднал върху релсите на Централна гара в видимо нетрезво състояние. В извикането от граждани линейка той се е свестил и започнал да буйства. При пристигането в спешния кабинет извадил нож и набол лекаря в ръката. Моментално охранителите са намесили и задържали буйстващия пациент. По-късно е откаран в Пловдивското полицейско управление. Пристига бърза помощ на 112 с един пациент, видимо пиян, свален от парамедиците на линейката, свален за спешен хирургически кабинет, но същия проявява агресивност, бърка си в сака, изважда нос и посяга срещу доктора. При този случай веднага охраната, хубаво, че е била на мястото долу на спешен сектор, веднага го обезоръжава и му слагат белезници.